кой ти каза. Я съм приела, просто така, станеш по-хубав, видя поколенията да кажа и какъв хубав. Пич. А така, какъв хубав пич или обеща на канала. По-голямо го е. Разтръскай малко главата. По-голямо го е. Ивана, ало, не така, Какво че... правиш? Говорим ли се, говорим ли се? Целуваш ли? Та ти не е много за камера с ножите. Айде, ще се смеем. Ще се смеем. Има Айде, часовник, ще се мами. смеем. Ще види тик-так. Айде, ще се смеем. Ще се смеем. Тик-так. Тик-так. Да, от тая пък си беше. Така ли? Няма да ще да пиете ракия. Добре. Превод в ефир. Да. Пак се скай на това общото. Ти гадно стол, че се скай. Да. Да. Айде. Извиня, там Много отиде. хубави работи, кажи. Ще играят Такива по-английски. играчки. Еш една голяма хълка има. Хопа! Хванах ми кучето за опашката. Я виж, това е часовник, мамо. Тик-так. Как прави часовника? Тик-так. Бам. Се подприна. Не, подприна ден. Всъщност не. Сега трябва да се подпръща, гледам как се клати, ама после не. Не може. Tu e cerșaf. Бе, как ще е чаршаф? Виж, Става е. цяло. Какво като е? Нали в момента си с костюма? Той да Супермен да не е чаршаф. Супермен е тук отзаде такова червено. Нищо. Ти нали също имаш червено? Ти пази да Няма да бъде. кажеш чаршаф. На метал да му е червено. Няма да, това не е чаршаф, това е на метал. Щом си с костюма на метал е. Ти е бял, мама, ти е cerșaf. Как ще го бойди сами? Cerșaf е. Голяма работа. Коти на маса. Тя с такова беше, с такова джоб и ще има да изкара, като трябва по-дългото, да изкара през балкона. И я хвана и много бързо, да така да изкара. И джало, бау! Айде рисувай, на ти химикалката. Оля, Тони, знаеш ли джамчета как е тук? Да. Това е нов джам. Купувам ги. Слагам колата и Оля ми вика. Купувам него и вика, добре, нали? Няма проблем. Върви. Идвам тук, фащам джама и така от една страна, и така от другата страна тегля и тук просто ми остана парчето джама в лицето ми остана. Дай да не е просто да е на това. Те пък може да иска припал. Дай да седна тук, те ще се храня на той столче. Всъщност, ето той столче, аз и тук ще си го сложа до мен. Тя ще седи тук. Ето ти ли си, ела сега да си на това. Добре, ти тук. Павка, Айде ела тук да рисуваш, а? Я се усмихни, хубаво се усмихни, да те видя, ухилен. Като за пред камера? Павка, Холивуд. Усмивка, усмивка, не дей си косни, усмихни се. Стига гледа тази, да види поглед, стига. Ето. Айде. Се цепа. Тя няма да получи такова. В смисъл, няма шпалива. Да, той прави. Ай, дай много парашка. Няма друг стол. Ани, такива столове, що ще ги боите си ще цвет. Просто няма На село такива столови. Бели, зелени, бяхме ги наслагали с градината. Знаеш колко стоят? А то предполагам. чак на лято. Ще го беше ли? Чаша от... Да. Той Владо ни ползва тази чаша. Да. Тя Валерия. Кои си